Какво става, ютубери и вибоксери? Тук е Газара и това тук е Manfire. Ще прави сделка с no comment. Един сет... Ами няма значение, не ме интересува кой е. Значи, ето, виждате, това де той държи е full match и в него има сет Pro 4. Това всичкото ще го продаде на този no comment за 94 кредита. И ай, започвайте. Почвай да мяташ. Да, бе, да. Сега гледаме и той си каже дали е пратил. Прати ли ти? Значи ако не е, той Manfire сега ще снима. Даже по някакъв начин. Той даже лефна. Ба, човек, и не си ядосан, че те измамя. Да. Ама трябва, ти знаеш откъде се снима. Я натисни F2. Изписа ли ти едно скриншот сейф, нещо такова? Окей. Значи, това ще е този клип. Аз ще добавя снимката и той мисля, че ще е банна. Тай, чао.